Здравейте, приятели! В днешното клипче ще играем Майнкрафт и ще ви показвам за напред къщи, които да си построите. Ще играем на Creative. Да. Написал, защото не ни трябва. И ще се казва... Да се казва... YouTube. Така. Play. Така, това клипче няма да е много дълго, най-много 10 минути, но не и повече, защото смятам това да са части, не да е на обща, но в това клипче може би ще успея да направя една къща. Да. За тази къща, която ще трябва да строя, ще ви трябват нормално дърво. Извинете, но просто братовчет ми плаче. Нормално ок дърво. Бяло дърво. И нормални бели стълби. И врата, която мисля, че би трябвало да е съвсем обикновена. Според мен. Това, например. Нека да започваме. Това не е оригиналната версия. Това е подобие. Поставяте 3-4 купчета, като колона е така. И 1, 2, 3, 4. Трябва ви 3 купчета разстояние. И сега взимате споро с дървото и го нареждате ето така от двете страни. Това ще е най-обикновена малка къщичка, която видях от YouTube канал. Пода още не съм решила от какво е, затова няма да слагаме все още вратата. Тук ще ни трябва място за... Всъщност май ще е по-добре да бъде 3 купчета, защото трябва да слагам по някакъв начин прозорците. Да, по-добре ще да е 3 купчета. Висока. От тук ми изглежда... Не, така си. Тук ще ви трябва място за едно малко прозорче. Слагате отново колона. Място за още едно малко прозорче. Така и отново колона. Която отзад просто ще бъде една стена, която ще продължава някъде около 3 купчета. И 3 купчета и една колона. И отново мисля, че трябва тук да се пада колоната. Не, това май 4 стана. И се пак правим едно малко прозорче. Да, тук колоната не я прецених. Или също са така, май. Да, така е. Първо не съм сигурна да правя така къщите, но не знам защо сега така почна. Да, това е къщичката. Отвътре ще е съвсем миниатюрна. Ето виждате 3 на не знам колко.
на 9-10, да не съм си върна, така. Подаш от брик дърво, бяло. Опа, пробих кошата. Сега да нареждате просто бялото дърво. Плод. И да, като наредя плода, ще се върна. Така, наредих плода и сложих вратата. Ето как изглежда отгоре. Сега ще наредим покрива, който ще бъде по този начин. И отгоре. Опа. И така ще продължава. И така го правите от всички страни. Като направя покрива, ще се върна. Така, ето тук отгоре остана празно място, което е една линия и което не може да се запълни просто с стълби. И затова отивате в инвентара си и намирате ето такива слабове брик от слаб. И просто слагате така и продължавате една дълга линия. И така. Ето. Сега влезете в кръста. Напълвате дупките, които сте направили. И ето така изглежда покрива отвътре. И ето сега тук, където е самия празен покрив, ще запълня всичко с слабове. Ето по този начин. И може и направо да запълните така, но аз предпочитам така. Защото тези къщи, в принцип, изгряват survival свят и отгоре ми се спават монстъри. И това не е много хубаво, затова аз така си ги правя, за да ми се спават монстъри. Да, и след като сте запълнили това всичко, къщата ви е готова и отвътре и отвън. Принципно аз използвам и от двата вида прозорци. Сега взимам от нормалното тако и от глас пейновете и просто слагам един глас пейн тук и едно нормално стъкло тук и поглеждам кое е по-добре. И на тази къща повече отиват глас пейновете. Това ще слагаме глас пейн. Така. И в другото ще обзаведем тази малка на къщичка и надявам се това клипче да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. До скоро!